на белия дроб е едно от социалните значими заболявания и както се диагностицират много нови случаи в последните години, така и смъртността е също фактор и нараства. 2019 година Американският онкологичен център публикува данни, че смъртността от рак глобално за целия свят намалява с 29% и това важеше в пълна сила за рака на белия дроб и за рака на гърдата. Това, което мога да ви кажа за България, по статистиката, с която разполагаме, че тенденцията за намаляване на смъртността от рак на гърдата в България е факт, което означава, че добре лекуваме тези пациенти, но по отношение на смъртността за рак на белия дроб, тази световна тенденция в България все още не е факт. Тоест ние имаме едно задържане и плато на тази смъртност и тя все още е висока в България. Длъжници ли сме на пациентите с карцином на белия дроб? Най-вероятно да. Първото нещо е правилното поставяне на диагнозата. И именно тук персонализираната медицина помага. Тоест, преди да предприемем каквото и да било лечение, ние трябва да поставим правилна диагноза. Това, че се вижда тумор в белия дроб, не е достатъчно. Не е достатъчно да вземем цитология, достатъчно е да вземем малък материал от тумора, биопсия най-често се случва това и там поставяме диагнозата дали това е дребноклетъчен рак, дали е недребноклетъчен, дали е аденокарцином, дали е невроендокринен, до всичките видове, които съществуват. Нещо изключително важно, което помага при поставяне на диагнозата е, освен образните изследвания, имунохистохимията и молекулярната диагностика при тези заболявания. От тук нататък следва стадирането, т.е. ние вече сме видяли, че има тумор в белия дроб, взели сме материал, този материал е изследван под микроскоп. Освен това, на тази малка тъкан ние сме успели да направим молекулярна диагностика и сме определили, че при този тумор, примерно, има активиращи EGFR мутации, следва да направим стадиране при този пациент, т.е. да разберем колко е разпространено заболяването. Това се постига, когато използваме PET скенер, нещо, което всички познават и искат да бъде направено, но мога да ви уверя, че скенера с контраст е стандартът, който е наложен за стадиране при тези пациенти, т.е. ние да разберем колко е разпространено заболяването. И нещо изключително важно, особено при няколко от подтиповете на рак на белия дроб, дребноклетъчен или АЛК мутирал бял дроб, е изследване на мозъка с ядрено-магнитен резонанс. Защо с ядрено-магнитен резонанс? Защото ние търсим да видим дали има метастази. Не очакваме, но ние трябва да знаем цялата картинка и тогава да започнем лечението съобразно генетиката на тумора. Или това, което трябва да се знае, че определянето на избора на лечение при пациенти с рак на белия дроб започва от мига, в който ние имаме хистологична диагноза, докато не направим всички изследвания и тогава вземаме решение дали е подходящо този пациент да бъде опериран, или този пациент да започне първо химиотерапия, или този пациент да започне таргетна терапия, или комбинация от тези методи. Това е изключително важно, тъй като в някои случаи, когато тумора няма далечни метастази, а е напреднал локално, т.е. около белия дроб с лимфни възли, в тези случаи е по-добре да започнем първо с няколко курса химиотерапия, след което да видим как намалява тумора и след това да бъде стъпката избор на операция. Тоест и тук имаме промяна в доктрината как да лекуваме пациентите с рак на белия дроб и причината за това е именно съвременното разбиране на рака, съвременната молекулярна диагностика и на трето място е стадирането. Тоест ние съвсем спокойно в днешно време може да определим колко е разпространено заболяването и това, че ние ще поставим четвърти стадий на тези пациенти не означава, че те не могат да бъдат лекувани. Молекулярната диагноза изисква преди да започнем лечение, да сме изследвали EGFR мутациите, ALK мутациите, PDL експресията, но ние знаем и друг вид абнормалности, които може да има тумора и за това желанието ни да поставим молекулярна диагностика не е на определени точкови мутации, а искаме да правим генетично изследване с секвениране, т.е. една малка туморна тъкан да изследваме за всички известни абнормалности, защото те действително определят кой вариант да бъде първи при тези пациенти. Или секвенирането е много по-добрият метод за правилна молекулярна диагностика при пациентите с рак на белия дроб. Персонализираното лечение дава шанс на пациентите с рак на белия дроб да живеят дълго.